Преди 60 години гората около язовир Искър е засадена с цел да спира свлачищата. Днес до вододайната зона на язовира се секат дървета, прокарват се пътища за строежи на заведения и на крайбрежни вили. И се питаме аджеба, бракониери ли безчинстват с водата на София или всичко е опаковано с разрешителни? Търсим кмета на най-близкото село Долни Окол. До нас е господин Данчо Димитров. 57-ма година кара той като кмет. Вие сте бил пряк свидетел на много неща в последните тук 57 години, нали така? Да. Кажете ли малко повече за историята на язовир Искър, кога е проектиран, кога е построен? Ами язовир Искър предполагам, че е проектиран 49-50 година, 52-та и 3-та година почна строителството, 56-та година беше завършен, се пусна през месеца октомври или септември, е пусна в действие водата. Колко села са потънали долу, за да се построи язовир? Ами Шишмано, което беше едно от най-големите населени места в район на община Самоков, Калково и Пасерал. Долни Пасерал, Горни Пасерал. Горни Пасерал е под водата, Калково и Шишмарово. Какво се случва с тези хора, които са изселени от тези села? Те получават ли нещо срещу своите имоти? При изселването предполагам, че тогава държавата ги обезщетила. Дворните места, жилищни сгради, стопански сгради, полските имоти също са им платени. Забележете! Още през 1957 година държавата плаща на собствениците отчуждените им земи. Сега обаче тези земи, които са точно във вододайната зона, се връщат. След като ги получат, хората веднага ги продават на политици и бизнесмени. По този начин VIP-персони съвсем законно се уреждат с парцели в гората по брега на Софийското море. Хитро, а? Дали има нещо върнато като имот покрай язовира, на брега на язовира? Тук последните години, доколко знам, има нещо връщане на част от имотите, които имат документи. Това не е ли малко странно да се връща след толкова много, след толкова много години да се връща нещо и то на брега? Не, не е това, защото им е платено. И селен с всичко, така че не мога коментирам, ние не сме ги давали. Според вас това правилно ли е? Така да се дава. Според мен това е нередно. Затова, защото това е питейната вода, макар че има пречиствателна станция Панчарел. Така, как ви се струва сеч на брега на този язовир? Това се залесява всичко това във връзка с укрепването на водоотборния басейн на язовир Искър. Това е залесено едно време, за да се укрепи. Доброволен труд, нали, бригадирско движение имаше, се залесява всичко с укрепването на наносите за язовира, се запази, нали, по-продължително време. Но сега, дали правят отледна сеч в този район или някои браконери режат поголовно, не мога да ви кажа. Още по-ненормално е да се сече гората, която е там и която укрепва язовира, нали така? Еми, ненормално е, разбира се. Санитарната сеч е едно, обаче друго е, ако се прави с цел да се застрои. Това е резано, дали е голосек се прави и какви са, нали, добите материали, кой ги добиви и къде отиват. Това ние ще го проверим. Язовир Искър е проектиран от хидроинженера Иван Иванов, който е и кмет на София до 9 септември 1944 година. Народният съд му налага доживотен затвор, но комунистите трябва да построят бъдещия язовир Сталин и молят Москва да им прати съветски специалисти. От Кремъл отговарят: вие в България си имате хидроинженер от световна величина, Иван Иванов. Защо ви е друг? Налага се всеки ден милиционери да извеждат инженер Иванов от килията, за да проектира градежа на язовирната стена. Заради опасност от свлачища, той налага пълното залесяване на голите баири по брега. Тази гора сега е реституирана и някои собственици вече я изсичат, за да си отворят терени за строеж на вили. Кой разреши това свое воле? Очаквайте, известен политик си вдигна вила до вододайната зона на язовира. Това, което едни са изграждали с труд и акъл, сега акъл, други... чакъл. С труд и чакъл, сега други безхаберно унищожават и всичко това за наша сметка. Още другата седмица ще ви покажем как цялата безразборна сеч се отразява не само на безопасността на язовира, ами и на чашата на софианци, които вече пият вода, ама не гола вода, ами вода с примеси.